Все още няма виновни за падането на асансьора в майчин дом. 12 души, от които 8 жени в напреднала бременност, полетяха към шахтата на асансьора. Нови 6 дела са образувани за инцидента. Всички подсъдими по случая все още заемат постовете си. Ако все пак бъдат обвинени и осъдени, те ще трябва да платят глоба до 5000 лева. Все още пресен спомен за стреса и за болката от смазаните кости, килограми желязо при лечение на ставите и тромави съдебни битки. Това е наследството от един инцидент с асансьор или от нечие бездействие. Тая случка е все едно вчера се случила, всичко ми се връща и затова така преживявам нещата емоционално. Не съм се показвала пред камери 5 години, не съм говорила открито за това. Днес все още няма влязло в сила окончателно съдебно решение, но след успех по 2 от делата срещу майчин дом, Йорданка се включва в борбата за справедливост. Бременна с Влади, при пропадането на асансьора, ходилото на Йорданка се откача от Глезена. Слава Богу, когато той проходи, аз вече бях минала и втората операция по махането на винтовете. Точно заради това реших да направя преди да проходи, за да мога отново да проходя, преди той да проходи. В съда вече веднъж се доказа, че за пропадналия асансьор е имало предписание за ремонт, което не е изпълнено на време. Случката става след 9 месеца от предписанието за смяна на това въже за 250 лева. 8 жени не са изживяли своето майчинство и днес преживяват тази трагедия. По закон всеки пострадал ще трябва отново и отново да доказва техническата неизправност. Всеки трябва да направи експертиза по собственото си дело, да заплати съответната такса, която съдът определи за експертизата. В същото време защитата на майчин дом иска да бъдат платени щетите при счупването на асансьора в размер на 80 000 лева, тъй като по думите им хората буквално са се натъпкали в него и го били претоварили. Колко още време ще отнеме търсенето на справедливост, не е ясно. От инцидента до сега едно поколение вече е на крачка от влизането в училище. Честита баба Марта!